Когато става въпрос за бебешка козметика, съм изключително взискателна. Предпочитам да ползвам натурална козметика за чувствителната бебешка кожа. Затова ви показвам новата бебешка гръцка козметика, която Bambuki Family са се погрижили да имаме на нашия пазар. Agnotis означава чистота, а техните продукти са базирани на естествени активни съставки. Освен че са висококачествени, те са с изключително достъпни цени. Имат страхотни биоразградими мокри кърпички с 99% вода, а крема за зоната под пелените е изключително лек и приятен. Лосьона за тяло е с уникален аромат. Подходящ е дори за чувствителна кожа, има успокояващ ефект, увлажнява и подхлажда комфортно. Ценните екстракти от мед, невен и лайка успокояват силно чувствителната кожа. Органичното слънчогледово масло и масло от карите осигуряват интензивна грижа. Има много лека текстура и наистина уха е невероятно. Предстои да използваме измивните препарати за съдове и перилните препарати. Ухаят страхотно и нямам търпение да ги тествам. А това е 100% натурална и органична гъба, която е антибактериална, противогъбъчна и е подходяща дори към най-чувствителната кожа. Тя може да се използва като естествена грижа за бебето, като гъба за миене, гъба за почистване или деликатна масажна гъба.